Здравейте отново, футболни запалянковци! Вчерашния фиш ни излезе, да се надяваме днеска, че би трябвало да излезе и да видим дали ще излязат срещи, които ще ви предложа днес. Започваме с първия матч, който е между Хановер и Гройтер Фюрт в Германия, втора Бундеслига. Според мен този матч ще излезе над 2,5 гола, тъй като и двата отбора се вкарат по много голове и получават по много голове. Затова ще излезе над 2,5 гола. Второто ми предложение за днес е от Етиопия Висша лига между Бнея Яхуда и футболен клуб Циона. Според мен тук матча ще излезе единица. Бнея Яхуда са втори, а Циона са 13. Бнея Яхуда в последните си матчове имат 3 победи и 2 загуби, а Циона в последните си матчове имат 3 победи, 1 равен и 1 загуба. Според мен този матч ще излезе единица. И последния матч за днеска е между Интер и Салернитана. Според мен този матч ще излезе единица с хендикап, тъй като в Интер са в страхотна форма и според мен ще спечелят скудетото. И този матч е единица с хендикап. Играят първия срещу последния. Няма как да се обърка според мен този матч. Ето го и общия коефициент, който е 3,76. Според мен е много добър коефициент и който иска да го играе. Пожелавам ви на всички лек и успешен ден и приятни почивни дни. От мене до утре.